В летния период много често се случва. Тези, които си имат кладенци, горе-долу кърпат нещата за миене за това. Но за готвене взимаме от селската чешма и взимаме от този извор, който е на 14 км от нашото село. Има ли авария, има ли проблем? Действително, летен период, водата е по-малко. Самото количество не достига за нуждите на хората. Няма аварии към ден днешен, неотстранени. Резервара къде се пълни е пукнат, водата отива долу от дерето. Вместо при нас идва, тя отива долу. Значи аварията няма кой да направи. Една част трябва да си продам къщата и да избягам от тук, да си сели. Ама кой ще купи моята къща без вода? В най-близко бъдеще те ще имат ли вода, защото сега нямат никаква? Това, че нямат никаква вода, не е така. Вода има, но просто пак ви казвам, че количеството на водата е по-малко. И не е силна водата. И в по-високите зони, едни от къщите, действително нямат вода. 21 години съм жител на махалата. В писмена кореспонденция съм с ВИК София област, горе-долу за този период. Всичките села около Годеч са потърпевши, имат проблем. Букуровци, Каленовци, Туден, Мургаш, 5-6 села. Това водопровод е правен 68 година. 68 година никакъв ремонт не е правен. Този проблем е откакто аз се помня. Аз съм вече на 37 години. Нямаше пари. После па бяха ни купили един маркуч, показваха ни го шефа на ВИК-то. Изчезна този маркуч. Миналата година направиха изолация на каптажа, който е зад тези коли на 50 метра, който сигурно струва повече, отколкото ремонта на тази тръба, която създава проблем. Както на нашата махала, така и на цялото долно село. Подменяме огромна част от водопровода на град Годеч. И на територията на града водопреносната мрежа е силно амортизирана и устаряла, както и по селата. На улицата, която живея аз тук отсрещна, 5 теча от 20 години. Има течи от 20 години, които до днес към водата блика, няма кой да ги оправи. Решението е да има по-голямо количество вода. Водата при нас е гравитачна, не е с помпи. Водата идва от Балкана. Това съоръжение се нарича преливник. Преливник, значи като се напълни, да прелее. Да. То в момента, ето тук на 5 метра зад нас, тече поливадата, може да го видите, а в нея нямаме вода. Ето е водата на 5 метра. Всяка една авария, която възниква, се стремим веднага да подаваме сигнали към ВИК-то, веднага да ги отстранява, така че да е по-малко времето, през което е нарушено водоподаването. За 2-3 къщи вода няма да пускам. Цитирам. Какво значи това? Или вие, докато аз съм шеф на ВИК-то, вода няма да имате. Цитирам. Самия кмет казва, то собствено за 3 ви искате вода да ви прикарам. Ето, пак цитира. Това е дума на кмет. Ако дойдете дома да видите аз какво приспособление съм направила, на 84 години съм. Сложила съм шише на улука. И след това маркуч и маркуча в бунара. Смея да кажа, че в града към днешна дата 90% може би от абонатите не страдат за вода. Значи аз ходих до кмета, казах, че нямам вода, той каза и аз нямам и си се прибра. Това беше, не знам какво е решил след това, но още нямаме вода. Имате ли вода в къща? Аз лично вода в къща имам. Но аз съм в град Годеч, не в въпросните села.